колко сте с очакване днес тази сутрин. Алелуя, аз съм с очакване. Вчера имахме благословено време и аз за първи път чух този човек и наистина бях благословен. И аз вярвам тази сутрин още по-силно да е и всички ние да взимаме от това, което Божия човек има за нас, да ни дава. И затова искам всички да се предаваме на хвалението, оставете грижите, всичко това, което имате в умовете си, в мислите си. Просто посоката ви само да бъде към Него. Него да гледате, защото като гледаме Него, просто всичко се променя, всичко става различно. Затова, айде, ще почнем да се поклоним, да му се предаваме тази сутрин. Татко, ние сме тук и очакваме тази сутрин да бъдем изляти с присъствието си, с помазанието ти. Това, което имаш да ни даваш, да ни благословиш, ние сме готови да приемаме от благодата ти, от това, което ти имаш за нас, Господи. Всичко това, което ти си приготвил за всеки един от нас. Ние очакваме и искаме всичко да вземем, да се нахраним, да се напоим от цялата пълнота, която ти има за нас, за нашия живот. Предаваме ти се, Господи, предаваме се, Святи Дух, ти прави това, което ти искаш. Както желаеш, в името на Исус, издигаме те, Господи, издигаме те тази сутрин. Предаваме ти се, движи се. Алелуя! Приготви сърцата ни да приемат всичко това, което имаш да ни даваш, Боже. Приготви да премини, готови да ядем, да пием от Тебе. Алелуя! Издигаме те, Господи, с песен на хвала. Може да го кажеш заедно с мен тази сутрин. Защото ме обича.
Благослови на Неговата пълнота, на Неговото присъствие. Само ще ви прочета нещо. Искам да чуя само. Тук ли сме всички? Вижте как се казва. А според както е писано, каквото око не е видяло и ухо не е чуло, и на човешко сърце не е доложено. Всичко това е приготвил Бог за уния, които го любят. Нямаме за това, което Бог е приготвил с нас. Затова всеки един нека бъде разположен и нека се насити на цялата пълнота това, което Бог е приготвил за тебе. Ай само да ти чета един стих, още един стих. Тази сутрин да се събудим. И по-хора знаете, че много пъти ние се определяме, да, сами по себе си се дават определение. Аз съм такъв, аз съм мен такъв съм. Или има определения, които светът те определя. И ти казва, ти си какъв, какъв, от тебе не става, от това не става нищо. И ти си по същия начин. Мене не става нищо, аз се провалям, аз правя. Но искам да ти прочета един стих, който винаги ме вкарва в релсите, да ти кажа по-точно. Защото понякога път си излизам от релсите, но този стих ме вкарва в релсите. Вижте как се казва. Защото които предозна, тях и предопредели да бъдат съобразни с образа на сина му, за да бъде той първороден между много братя. И които предопредели, тях и призова, и които призова, тях и оправда, и които оправда, тях и прослави. Чуй! Той ти даде едно определение и от това определение ти не трябва да излизаш. Бог не го интересува ти какво мислиш за себе си. И как се определяш, по какъв начин се определяш. Той ти е дал едно определение и твоето определение е да бъдеш съобразен с образа на Неговия Син. Него трябва да има това, да ти даде такова ясно определение. Алелуя. Преди вчера прекарахме прекрасно време в Аликанте. Аз ще му обясня някакви неща преди да дадем
пламен. За мен е чест да бъдете тук. Аз ще ви обясня, ще ви кажа по-просто, за да разберете. Много хора дори си нямат на идея какъв човек идва. Не го издигам, нито го възхвалявам, но вие дори много хора от вас нямате си на идея какъв Божий човек е тук на това място. Нямате си просто на идея. Сега, много хора казвате, халелуя, аз имаме благословен пастор. Така ли е? Всички казвате? Така е. Обичате ми, слава Бог за всичко това. Но за да станем ние това, което сме днес, те са причината, като Божии хора, да станем ние това, което сме днес. Аз мога да го кажа през всички вас. Това, което съм аз днес и това, което е станало в живота ми, то е един от причините да станем това, което сме днес. И това благовестие, това славно благовестие да стигне до вас. Те имат пръст от това, те имат част от това. Той е правил едни от най-големите конференции в цяла България. Той е направил много за България. Мога да ви говоря цяла служба за това, което той е направил. И сме имали такива преживявания в служенията, че велико е. Просто аз един ще ви го обясня. Аз съм обяснил, поскольку оня ден мисля, че кога беше миналата седмица обясних за какво се случва. Велики неща са се случвали чрез този човек. Велики. Запали цяла България. Много по-големи, кой чул за много. Песните, които се чували хвалението, всички. Той е пастор на всички тези неща. Конференциите, които са се състояли, които са ставали, това е причината за всички тези неща. Нямаше конференции, където аз да не бъда. И да ви кажа, имахме пари само да отидем до София. Нямахме пари дори за да ядеме, но Бог снабдяваше нуждите ни. Нямахме пари за чай. Искахме да си купиме чай, нямахме пари за чай. Идваше нашия пастир и някой го благославяше, нещо правеше и каза, вземете, отидете, купете си едно пиле и аз ще дам. И ядяхме, но всичко го правихме. Вижте, трябва да вложите в живота си. Не съм това, поради това, което аз пари не се застояваха. Взимах заплата и отиваха, заплатите не отиваха. Отиваха заплатите. Майка ми тук беше само да ми плъташе баща. Но защо се случваше? Не за да стане животът ни по такъв начин, да достигнем на това място. То е било поради това, че някой е направил нещо. Но ние сме се жертвали да биеше на нещо. И ние сме се жертвали. Не сме гледали върху финансите, че няма да ни стигне как ще се върнем. Отидахме, но не знаехме как ще се връщаме. Имаше моменти, конференции, имахме пари за отиване, а не знаехме как ще се връщаме. Но се връщаме. Само Бог не мислеше за това. Велики неща се случват. И аз се спомням на една конференция за дъжда, когато валя точно в сцената, на едно специално, само на едно място. Дъжд, вали. И аз съм някъде на третите места отзаде и аз казвам, Господи, искам да бъда там. На това място искам да бъда. И нали знаете, Ангола как е отдясно и отляво има стъпала да се качваш на сцената, както на кината, и стигам до там, обаче толкова силно присъствие, подсякаха ми се краката и не мога да се движа. Казвам, не искам. Почнах да пълзя като войник, обаче не така бързо. Не мога. Без... И като стигнах там, една наваля се като ме смачка, паднаха върху мен. Бяха върху мен, направо ме смачка. Казвам, няма нищо, аз съм си отдолу в присъствието. И вижте, такива велики неща се случват. Затова имайте жажда, имайте глад в Бога. Всеки път. Да имате тази ненаситност в себе си. Добре. Айде ти, ела за малко. Чакай, дай на микрофона. Много.
Те се представят. Алелуя. Здравейте, казвам се Галин Костов и съм от Добрич. Живял съм от 14 години в Ландрия. На времето Братко Пламена изпрати мисионери, че с Парух държим връзка. Служили сме в Луковит. Преди да дойдем тук, той не изпрати мисион да пастируваме в Луковит църквата, която е между Ловеч и Племен. 7 години сме били там. После се изстреляхме за Испания, така че животът е разнообразен. И когато гледам много жени на това място, си помислих преди малко, че сигурно съм в родилния дом, защото в родилния дом има само жени, викам си, помня се в родилния дом, не знам. Обаче после ми дойде един друг стих в главата и се казва, че в Откровение, знаете ли, има едно място, където се казва, настана мълчание в небето за половин час. Чели ли сте това? Да. Настана мълчание в небето за половин час и някои теолози казват, в небето няма да има жени. Защо? Защото каза, настана тишина за половин час. Това е шега, шегувам се. Бих само едно кратко нещо да ви кажа и предам щафетата. Когато пътувахме насам, се говорихме много интересно в колата. И аз им казах, знаете ли, преди 2007, когато стъпах тук, аз исках да знам какво е Испания, какво представлява и така нататък. И тогава започнах да търся думата Испания какво означава. Някой от вас знае ли какво означава Испания? Испания. Добре, ние сме в Испания, живеем, но какво преведено на български, какво означава Испания? Пастор Павел вече знае, аз Парух знае. Испания означава неизвестност. Неизвестност. И вижте, понякога нашия живот Господ може да наприкара, докато течеш палението, си мислех, нали знаете, че отвън, като излезем, има пътечки, през които може да минем. Има пътища, има и магистрали. Има и път без изход, има кръстовища, където стъпваш и трябва да видиш на къде да отидеш. Има различни ситуации в нашия живот, които идват на тая земя, нали така? И после си представях една картина, ако отида в небето и там съм носил, както са самолетите, там няма пътища. Вярата в Бога, там няма ограничение, там няма спирка, няма кръстовища, няма магистрали, там има свобода. Това искам да ви кажа, че колкото си повече до Бога, повече до небето, повече свързан с Него, там има голяма свобода. И завършвам с това нещо. Един мой брат веднъж ми каза, вървяхме се с него, той е бивш полицай, и погледна един стълб, където висят жицки и каза, виждаш ли този стълб? Аз като виждам го. Представи си, че това е Бог. Така. Ти си тук, ето да речем тая колона е Господ, нали? Обаче ти си на 10 метра, обаче си вързан с някакво мъже с него. И мога да ходиш наляво, надясно, мога да правиш всичко. Обаче представи си, че той мъже започва да се скъсява и ти си само на 1 метър от него. Знаете ли, там вече не можеш да шаваш. Не можеш да правиш каквото искаш. Там ти си близо при него. Така че когато сме близо при него, пътищата са различни в небес. Той каза, моите мисли не са като вашите пътищата. Така че тук имаме и пътища, но колкото сме по-близо до Бога, някой казва, ограничено ли ще бъде? Не, там ще имаш свобода, защото каза, ние ще познаем истината и ще бъдем свободни. Амин. Така че няма да отделям повече време, бъдете благословени. Добре, аз Парух. Не, никъде няма да кажа нещо. Елате приход. Жене. Слава на Бога, бъдете благословени. Обичам ви и обичам вашия пастор и семейство. И съм благодарен на Бога за това, че Бог ми свърза по своя естествен начин. Бъдете благословени. Нали се сещате, имахме конференция и спадна върху Виолета. Виолета беше така и тя се опусти. И аз тогава го възлюбих, видях, защото аз бях преди, съм го видял и след това видях като този човек
що падна за духа и към казвам, той е мой приятел. Добре, Томене. Голяма чест за мен. Голяма чест за мен да се включи с това място. И колко е смирен. Само искам да видите. Значи, той служи на хиляди хора. И да дойде тук вчера в Аликанте бяхме около 20 на 30 на човека, няма значение колко. Тук днес колко сме, стотина, айде да речем, примерно сме. Виж, той смирява себе си. Какво нещо е човек да бъде готов и на хиляди да служи, и на 20-30 човека пак, или на един човек пак да служи по същия начин. Вчера бяхме поощрени, вярно, че 10. Благодаря. Радвам се да ви видя всички, да, сигурно. Първо искам да кажа, Мишо, благодаря ти за такива специални и горещи думи, дето каза за мене. Аз почнах да си мисля за кой говори тук, почнах да се оглеждам. Оплаши ме, честно да ти кажа. И не, че да се правя на смирен, но Бог ни използва през годините като всеки друг човек. Просто се намерихме на правилното място, на правилното време и избрахме да се покорим на това, което прави, без да си даваме сметка, че ще разрасне така служението и ще достигне толкова много хора. Така че благодаря и за вашите жертви да сте направили, защото това говори за глад. Защото няма ли глад, каквото и да даваш, човек ще си остане гладен. Няма да се насити. Така че имаше много глад. И Бог свързва тия взаимоотношения. Пастор Митко Йосифов като винаги казвам, Бог ми даде 3 приятели, много близки. И през годините, през тия години в България, за които той говори. И един от тия 3 човека беше Митко Йосифов. Другия Митко Горанов и другия Митко Димитров. Това е като 3 мускетари и Тартанян. Направо. И 3 митковци от различни краища на България, от центъра Казанлък, от на запад, там Лом и от Добрич на изток. Само отдолу си нямахме някой от Смолен, да се казва, още един Митков се беше появил. Но специално време и друго нещо искам да кажа. Интересно, че когато ние преживяхме невероятно слизане на Господа през 95-та година, аз превеждах за един служител. И само да ви кажа с 2 думи и ще продължа натам. Имахме конференции и поканихме един от най-известните хора в света. Казваше се Ричард Робертс, който е син на президента на един от най-големите християнски университети, Оро Робертс университет в Оклахома. И той човек в последния момент не дойде на събитието. И просто не се появи, след като аз си сложих моята снимка, като неговата снимка, рекламирахме навсякъде. И изведнъж той ми се обажда и каза, съжалявам, наложиха ми се неща, няма да мога да дойде. Си казвам, о, Боже! Всички ще кажат, него план е сега, предизвикани да дойдем от цяла България. Сложи си снимка до неговата снимка, до важния човек и неговата снимка. И сега няма. И мен ми стана много неудобно, защото не си сложих снимката за това време. Защото аз организирам. Моята беше по-малка, неговата беше по-голяма. И не съм очаквал, че това ще се случи. И ми стана много неприятно. Първо се обадих на Робертс, му казах, виж какво, напи всичко възможно да дойдеш. Той казва, и нещо много истинско каза. Каза плана, виж какво, Господ ми говори, че трябва да спра да пътувам за 2 години и да се фокусирам върху колега, върху университета в Америка. Така че ти си първия, който трябваше да иде, когато Бог ми каза това. И каза, благославям те, ще свързи един служител, който ще дойде и поне ще имаш разговорител. Вика, това не е същото, като Тръмп ли идва сега. най-голямо, но както и да е. И тогава се обадих на нашите приятели страната, ключови пастори. И им казах така, вижте какво. Ако идвате заради Робертс, за Ричард Робертс, не идвайте, защото няма да бъде. И знаете ли какво казаха пасторите? Нещо казаха, виж, ние сме идвали на много конференции, толкова сме благословени да идваме, не идваме заради Ричард Робертс, идваме заради това, което Бог прави за тия конференции. И аз казах, благодаря ви за милите думи. Още ми беше тежко,
но казвам благодаря ви за милите думи. И те дойдоха, чакай да ви разкажа другото Митко Йосифов след много. И те дойдоха. И като дойдоха тия служители, всички, залата беше с 2000 места, зала България в София, всичко се напълни догоре. И аз трябваше да проповядам първата вечер вместо Ричард Робъртс, от него като няма аз съм и на втората вечер ще дойде другия гост. И аз съм целия, на всичкото отгоре преди конференцията ни разбих офиса и откраднаха цялата апаратура за конференция. Така че събираме от тук, там сглобихме нещата, ужас. Така че главният говорител го няма, всичко са ни обрали и ето ме аз там не планувах да проповядам, излизам да проповядам и съм стресиран. Утре ще дойде някакъв, дето въобще не го познал, някакъв говорител, но нещо се случи и утре. Така че изговорих една проповед, дето съм говорил преди годините. Дето ми беше така защото съм под стрес бях, истината се казва. Послужих на хората първата вечер, на втората вечер този говорител закъснява. Идва с половин час по-късно, аз съм пак изнервен и излизам да му кажа здравей, да се запознава с него, преди да се качи на сцената. Сашо Младенов води хваление. И запознавам се с него, към аз съм пастор Цолов, здравейте, аз водя служението. И той казва, добре, аз съм Еди Бойс, Рон Кларк се казва. И към леле, това пък какъв е, какво ще се случи сега. Излиза човека на сцената и се обърна към мен, аз го превеждах, защото в това време аз водих, превеждах често. И казва, че ти от Деяния на апостолите. Аз викам, кой стих? Повече от начало. Така че той само седи е така. Една дума не е казал, само на мен говори. И аз имам Библията и почвам да чета. И очаквам всеки един момент да ме спре и да каже, стига толкова. И го поглеждам така той. Дай. И чета аз. И бях се събрали в деня на 50-ница. И изведнъж бум, небето се отвори, Святия Дух слезе, всички започнаха да ме познават езици. Аз докато чета това си казвам, чакай малко. Мен не ми трябва проповедник от Америка да дойде да ме кара да чете Библията. Ние си четеме в къщи. Какво се случва? Така че свърших това. И го погледнах и той казва, отиде в летописи. И чети от летописи, Петър глава, че беше и това. И аз откъде? Аз вече научих, почва от начало. Да. Така че чета и като чета, там пише и като посвещаваха Божия дом. Изкараха ковчега на завета. Почнаха да ходят и да пеят. Бог е добър и милостта му трае до века. И изведнъж присъствието на Бога слезе в тях. И те не можеха повече да служат, защото бяха потопени в присъствието. И като чета това, аз въпреки съм стресиран, чуда се какво ще се случи с тази конференция. Всички тия хора дойдоха, защото ни уважават. Този проповедник ме кара да чета Библията, само една дума не е казал. И изведнъж като слезе това велико Божие присъствие. И като прелегна върху мене. И аз не мога, точно се чувствам като тия, за които чета. Както ти казваш, не мога да хода. И защото превеждам и съм научен винаги да бъда много точен. Като съм тук, трябва да превеждам, но не мога вече да превеждам. Не мога и да се направя, па не искам така да пада много гръмко. Лекичко седнах долу и само погледнах с очи и говорител. Исках с очи да му кажа, защото не мога да говоря. Виж какво? Исках с очи да му кажа, може ли да намериш друг? Аз не мога да превеждам. Той явно очакваше това, скочи вика, не се притеснява. И аз си вземи времето с Господа и не се притеснява. Изведнъж върху мене слезе такава присъствие, аз спрях да проповядвам и легнах на пода. Легнах назад и Бог започна дълбоки работи да върши в мен. Тогава му казах за пръв път, заради това превъзходно нещо, което сега чувствам, бих оставил най-ценното. И кое беше най-ценното за мен е видението и призива от Бога бяха най-ценни. Така ще ги остава заради това превъзходно нещо. И Бог ми каза, не искам да ги оставаш тия неща, защото аз съм ти ги дал, какво ще ги оставаш. Искам те да произлизат от града ти или жаждата ми за близостта от мене. Призива искам от там да произлиза от града ти и любовта ти за близост с мен. И тогава аз се отпуснах. Сега цялото нещо ви разказвам, ето защо. Отпуснах се и си казах, Господи, всички тия служители, защото голямо какво ли не стана в залата? Това за първ път в България се случваше. Опасно нещо.
Едни почва да се смеят, други да се фаргалят, други да викат, какво ли не се случи. Така настана лудница, само че аз си лежа и Бог си върши работа с мен. И тогава си казах, май ще изгубя много от най-близките си приятели. Аз тия ключови служители от страната ги знаех. Те ще се съблазнат в това, което се случва. Буквално ще помислят, че пастор Пламен откачи и ще разбие цялото това служение, дето с години е служил. И мен като ми стана мъчно. И си казах, виж какво. Стана ми мъчно, защото освен жена ми, дето си ми, аз вчера говорих, се обичат много. Тия приятели бяха специални приятели за мен, много близки. Тихомир от пастор от Бургас, Живко Тончев, Пейчо, най-различни хора от Лом, близки приятели през годините, дето казаха, идваме на тази конференция заради тебе, Пламен, защото сме видели Бог какво прави. Близки хора. И Бог ми откри, сега ще се съблазнат повечето в това, което се случва. И ще го свържат с тебе, че ти го допускаш да се случи. И аз почувствах как тая вечер намирам най-безценния дар, но губя неща, които много обичам. И то не ги губя, защото аз искам да ги загубя. Ами, защото съблазната и заради това нещо. Случвало се много пъти в Библията. И тогава почна ми стана мъка и почти ще да се изправя, въпреки че съм духа на пода, от мъка да не ги загубя тия хора. Реших пак да си изправя, да взема контрол от моя и да продължа само и само по някакъв начин да не се съблазнат тия хора. Защото духовно усетие, това не стана с всички, но стана с много от тия ключови брати. И тогава дълбоко в себе си Бог по някакъв, не ми го каза с думи, ми даде с усещане и ми каза, виж какво, аз ще ти дам приятелства, които са родени от това, което се случва в момента, от това съжителство, от това присъствие на Господ, ще ти дам приятелства. Аз не го разбрах напълно, но донесе някакво успокоение, защото аз ги виждам къде са тия приятели. И искам да ви кажа, след няколко месеца до една година почнаха митковците да се появяват. Първо беше Митко Догич, дето дойде и почука на вратата Димитров. И вие искаме да говорим с теб, защото сме гладни за това, което се случи на тази конференция. След това Митко Горанов дойде и каза, пастор Пламен, гладни сме в нещата, които се случват. Те дойдоха при мен, не че аз съм големия вожд на новото движение, ами защото се случи посред нас. То се случи там. И затова дойдох аз не знаех какво става още. И тогава дойде в един момент от тримата последен се появи и често така не си спомням точно как стана Митко Йосиф. И Господ ми даде тия близки приятелства до ден днешен, особено с двамата ми, с вашия пастор и с Митко Горанов, с Димитров, не толкова често сме се виждали през годините. И си казвам, Бог такава свръзка ни даде, защото свръзката не беше само в служение, ами беше в гладът и жаждата ни за присъствието на Бога и за Господа. И това бяха такива специални връзки. И аз винаги съм казвал, в момента, в който Бог смени и ми даде нови приятелства, двама от най-близките ми приятели през годините са двама ромски пастори от страната. За мен никога не съм мислил по роми и българи, но беше интересно, че винаги като си мисля за най-близките ми приятелства и такава вярност съм видял от тия хора, такава уважение и близо съм видял от тия хора, където не съм го виждал на много места. От двамата служители, за които ви говорих. Така че, както той каза, за наша чест да бъдем тук, за мен е чест да бъда в църква, която е родена от един от моите близки приятели и е тук в тази държава и нещата продължават, независимо къде по света се намерите. Бог да ви благослави. Последния стих казва дано Бог, това е в Ефесяните, 1 глава, 17 стих, дано Бог на нашия Господ Исус Христос, славният Отец, ви даде дух на мъдрост, на откровение, за да може да го познаете. И да просветли очите на сърцето ви, за да познаете каква е надеждата, към която ви призовава
и чуйте това. Какво е богатството между светиите на славното Негово наследство? С други думи, той казва, има едно велико наследство, което той изкупи на кръста за нас. И казва, искам да ви се отворят очите, се моли Павел, за да може да видите колко много притежавате в Исус Христос и в това, което направи за вас. Библията казва, аз дойдох да ви дам живот и да го имате изобилно. Такова велико наследство има в нас. И това не е нещо, което да изработиш. Каза да ви се отворят очите да го видиш. Това не е нещо, че ще работя, за да влеза в това велико наследство. Това е повече. Дай да мога да го видя, че ми принадлежи и да влеза в него и да живея в това наследство. Така че някои казват, ей, слава на Бога, че Бог ме спаси. Слава на Бога, че Бог ме спаси, но слава на Бога, че ти даде наследство на велик живот, в който можеш да влезеш и да живееш. Защото ние сме спасени за изобилен живот, а не сме спасени, за да си бъдем спасени. Разбирате ли? Ние сме спасени, за да влезем в този изобилен живот. Защото спасението е вратата за влизане в изобилния живот. Във всяко едно отношение изобилен живот. Не само вие погледаме материално изобилие, във всяко едно отношение. Каза да просветли очите на вашето сърце, да познаете колко славно е богатството на Неговото наследство към светиите. Амин. Така че тази сутрин искам да ви говоря за ходене в Божието наследство. И ще седиме само в един пасаж, и това е притчата за двамата синове, блудния син. И двамата искаха наследството си. Спомняте ли си тази притча? И единия и другия. Дай ми го! Другия па работеше за него и ще дойде на това. Сега и двамата го пропуснаха това наследство. Знаете, единия пак се върна в него, другия завършва историята без да ни каже накрая съвсем какво става. Може би и него Бог си го възвърна. Така че нека да говорим за тази притча. Сега знаете притчата, това е притча, но мани истинска история, дето той разказва в вид на притчовидна история, дето се е случило. Така че това е много интересно. Ето имаме един баща, който има, че така са 4. Има двама сина. Един е по-голям, другия е по-малък. Така ще ги наричаме малкия и големия син. Бащата винаги представлява в словото Бог-Отец, Твореца на всичко. Синовете, дай да кажем, представляват две групи от нас. По-големия и по-малкия. И ние всички искаме наследството. Те искаха наследството. И въпреки това, малко трудно да го получите да ходят в него. Дай да говорим за това нещо. Сега, малкия, по-младия от тях, това е в Лука 15 глава, ама слушайте ме, по-младия от тях рече на баща си: тате, дай ми дълъг, който ми се пада от имота. И Библията казва, и бащата го раздели на тях. Сега дайте да започвам тук за момента, защото това е преди да ме по-натам. Малкият отиде при баща си, щом навърши сигурно 18 години. Веднага казва, това ми издържава тук, вече ми се полага. Тате, дай ми. Сега, ако моят син дойде при мен на 18 години и ми каже, тате, дай ми моето наследство, когато си на 18 години, аз ще му кажа, тате, що не забравиш да вземеш лопатата и малко да ходиш да поработиш и ще говорим по-късно за теб. Защото аз го познавам. Сега много си го обичам сина, ама му дам сега наследството. Искам да ви кажа, не след 3 години, след 3 месеца. Знаете какво ще кажа след това, не? След 3 месеца всичко е заминало. Ще има много голямо Ферари, купено сигурно, като къщи. И всичко друго ще го няма. Всичко ще е продавано, ще се вземат да се купено Ферари. На следващата седмица това Ферари вече 3 пъти ще е минало пред застрахователите за различни удари. От тук, от там, ще е потрошено и след това ще е продадено в някаква морга и синко ще дойде обратно и ще каже: тате, да останало нещо от наследството. Да има още нещо. Така че шегата на страна за момента. Но ако сина ми сега дойде, буквално ми казва, той на 20 години, почти на 20 навършва и скоро, и ми каже, май на 20 и ми каже, дай ми наследството. Аз ще кажа, не сега. Кога?
След 50 години. Не знам кога. Когато като те погледна в очите, видя настойник, видя вярност, видя някой, който ще го насочи в Божите цели на намерения. Тогава. Кога ще идва метате? Бог знае. Най-дипломатичният отговор е това, не? Дипломация. Бог знае. Сега, дай да го оставим това за страни. Какво се случва тук? Идва по-младия брат. Пита за наследството си. И изведнъж, искам да ви кажа, бащата представлява Бог Отец и отделно това баща, като четеме за него надолу, виждаш, че не е случайен човек. Той е много сериозен управител и много мъдър. Така че той може да е погледнал в очите на сина си. Кажете ми, това е въпрос. Мислите ли, че не знаеше какво ще се случи с това въпрос? Знаеш ли? Мислите ли, че това баща, аз го знам за сина ми, ти го знаеш за вашите деца. Мислиш, че той не го знаеш. Той каза, знам какво ще стане. И пак, тук той не беха 3 месеца, малко по-дълго беше. Ама не много по-дълго. Най-година, някъде те го почитава. Знаеш. И въпреки това, какво направи? Вижте какво направи. Каза, той дойде, поиска наследството си, което му се полага. Защото, както и с Бог, той ни се полага, той реши да се полага. И бащата го раздели, това, което го раздели за по-възрастния брат, не му го даде, го отдели, нали така, но раздели ги нещата, взе това за по-младия брат и му го даде. И си казвам, стига бе, братче. Едно със сигурност знам, той знаеше какво ще стане. То като погледаш в очите, много добре знаеш, той не беше баща не в час. И въпреки това му го даде. И това, знаете ли колко много ми говори за мен? Бог вярва в тебе, това, което каза пастора тази сутрин. Той те дал едно определение на дефиниция, дал е като те знаеш в къси. За да не казваш ти, че не става. Ами да кажеш, това е, което Бог вярва в мен. И чуйте ме сега. Въпреки, че бащата знаеше какво ще се случи с цялото това наследство, не се възприема да даде. Бог вярваше, че един ден бащата вярваше, че един ден неговата любов, бащината любов по някакъв начин ще привлече на много, че един ден този син ще мине по пътя на своето изкупление и ще бъде възвърнат обратно при баща си. Дълбоко в себе си вярваше в силата на любовта и в силата на изкуплението. Искам да знаете нещо. Ние често говорим, и това сега ще кажа типа шокиращите думи. Ние често казваме така, аз вярвам в Бога, който това е нашия стремеж, да вярваме в Бога. Но замислили ли сте се, че Бог вярва в тебе повече, отколкото ти вярваш в Него? И знаете ли, че историята на човечеството се крепи повече на Божията вяра, отколкото на твоята вяра в Него? И сега ще ни кажа. В Едемската градина Бог имаше повече вяра, че това нещо може да, че чрез такова падение може да бъде възвърнато човечеството обратно. Отколкото вярата на Адам и Ева, тя пропадна на човечеството много рано. Но Божията вяра, че могат нещата да бъдат възстановени и върнати обратно в близо до Него, не пропадна с това, което се случи. После Йов, ако си спомняте, никой каза Бог, Йов имаше голяма вяра. Йов е велик човек. Няма дърнение. Само, че откъде се започва всичко? Бог каза на дявола, каквото и да правиш този човек, аз ти казвам, той няма да ми го вземеш. Ще го задържим. Дявол каза, дай да го пробвам и ще видим. Бог каза, пробвай, за да видиш. С други думи, аз слагам доверието си и вярата си в този човек, че ще бъде задържан
в пълнотата на наследството, което в крайна сметка като всичко загуби и всичко се възвърна с по-голяма сила. Пълнотата на наследството. Сега слушайте тази история. Много обичам да я разказвам няколко пъти. Тя е и истина, и неистина. Част от нея, от една страна, зависи от къде го гледаш. От тази страна, като го погледаш, едно как едно се е случило, от тази страна, като и да го погледнеш, може да не се е случило точно така. Ето и историята. Първо стиха е следния. В Новия Завет се казва така, в книгата Откровение, и ще ви кажа историята. Нашите имена са записани в книгата на живота още преди сътворението на света. Смятате какво не, че Бог е вече промислил спасение и ни е видял преди още да тръгне да прави каквото ще да бъде. Сега слушайте. Ето историята. Бог Отец, Бог Святи Дух и Господ Исус Христос седат в небето преди каквото и да е сътворено. Okay? И имат каквото имат там, кафе ли пият, не знам какво правят. Това го забравете за седат си и си говорят. Дискутират неща, нищо не е сътворено още. И изведнъж чуйте. Бог Отец казва така, обръща се към триединството, към трите. Що да не сътвориме едно създание, което да прилича като нас, по наш образ и подобие. Той дето го казва, съобразено с Христос. Като един от нас, а не като Христос. Да го сътвориме, да му дадем свободата да избира и да го сложим в рай, в Едемска градина, в една земя, която е красива, по-красива, защото нашата планета е невероятно красива. Във всичките си измерения. Да го направим това и да споделим живота си с Него и да общуваме с Него, почти като равни, дет се казва. Все едно е част от нас. Не все едно е част от нас. И вижте, Святия Дух се почесва по главата и казва така: ей, отче, то хубаво звучи. Ако с тая голяма свобода и тия невероятни привилегии, и тия наследства и всичко, вземе да ни обърне гръб и си каже: аз съм Бог. Дай да го се въртат нещата около мене. Ние да се отделим. И казва: добре, ако направи това с такава свобода, като даваш на това творение, да прилича точно като нас и има нашия потенциал в себе си, какво ще стане тогава? И Бог Отец само той се чеше по главата. Защото той помисли какво ще прави сега, ако това случи. Ще измислиме план да ги върнем обратно към нас. И изведнъж Исус Христос дига ръка и казва: аз ще отида. И тогава Святия Дух записва в книгата на Закланото агне, още преди сътворението на света, записва: ето е кръвта е пролята, ето имената са написани в книгата на живота, още преди създанието на света. Значи, от тук нататък, каквото има да става, аз вярвам, че има начин да ги възстановя и да ги върна при себе си. Така че, слава Бога, тази история винаги ме докосва. Затова ви казвам, от една страна погледнато, ще кажеш как по друг начин да е станало освен така. След като имената са ни записани, наглето заклано преди сътворението на света. Агнето трябва да е казало да, и Бог да го е, и Святия Дух да го е записал, и в небето да има съгласие, че каквото и да стане, вярата им ще бъде водеща, че ще ги върнат обратно при себе. Не е ли силно това нещо? А от друга страна, погледнато се не знаеш точно как е станало, но нещо такова е станало. Сега, да се върна към историята. Както ви казах, първото нещо, което се случва, първото нещо, което става, е толкова силно. Ние често казваме така: ние вярваме в Бога. И изведнъж тази притча, тя започва с вярата на Бога в нас. Даде наследството, като знаеш, че ще пропилеят.
и ще го дадем наследство. Знаеш, не е ли много силно това нещо? Вижте, Бог ти казва, не ме питай, готов ли съм, не съм ли готов, не ти се отворят очите да видиш какво велико е наследството, което имаш в мен. Ти никога няма си готов, ако твоята готовност зависи да ходиш в изобилието на Божията благодат. Ела при мене. И сега ще говорим за това нещо. Ела при мене, защото аз вярвам в теб. Така че човешката история да ви кажа, и ще обясня малко за вяра, ще дам малко баланс, само след секунда. Човешката история, аз бих, ако бих казал какво лежи, аз пророк, лежи повече на Божието вяра в нас, отколкото на нашата вяра в Него. Повече лежи на това. Сега за баланс да кажа, някой каза, добре, как може Бог да вярва в мен? Аз се провалям. Това не е такава вяра, ти се проваляш. Това е вярата, че любовта и изкуплението че любовта ще върне обратно и изкуплението ще върне в неговия план и намерение за твоя живот. Това е тази вяра. В любовта към тебе и в изкуплението, което ще те възстанови, независимо какво стане и ще въведе пак в пълнотата на Божието наследство за твоя живот. Амин. Сега дай четем нататък, защото става много интересно. Защото това е само началото на едно изречението, четем. Сега, първо ще минавам през следващото, защото той е горе-долу, го знаете. И не след много дни по-младия син си събрал всичко. Казах ви за моят син, точно ще направи. Всичко си взе. И отиде в далечна страна и там разпиля имота си набързо. Тук казва се разпуснат живот. То се с нещо. Той бащата го знаеше. И като свърши всичко, няма да чета надолу, ще го казва две изречения тази част. Като свърши всичко, се чудеше какво да прави. Сега срамно е да се връща отзад, обратно при баща си, защото току-що тате ми показа колко ми се доверява. Даде ми всичко, аз го пропилях. Дай да потърся нещо друго. Отиде при някакъв човек, който отгледаше животни, то се окаже със свинчеца, прасенца. И почна да се грижи за прасетата. Нямаше какво да яде. Казва да хапна малко от храната за прасетата. Човека каза, това е храна за прасета, не е за тебе, така че това не става. И в един момент, като дойде на себе си, каза, виж колко наемници, работници има баща ми, които нямат излишък от хляб, а пък аз умирам от глад. Слушайте се. Казва, почва да отрезнява. Ще стана, ще ида при баща си и ще му кажа, тате, съгреших против теб, съгреших против небето. Това е хубаво, защото ние някакъв път съгреших към теб и много път те го правеше към Бога. Не съм вече достоен да се наричам твой син, направи ме като един от твоите работници. Сега, той каза тази сутрин, пастор Мишо, точно това, ние често се слагаме определение. Той вече се сложи определение. Аз вече не ставам за син, направи ме като един от твоите работници. С други думи, вече не искам наследство, защото аз го пропилях. Сега искам колкото толкова да съм задоволен. Но стига толкова с твоята съдба за моя живот, с твоя план за моя живот, с това, което имаш за мене. Айде, аз така си издъних, че забрави за това. Дай така, там жена, кола, къща, ако може, ако не може, дием там, като един от твоите, тия дете работят. Само и нямам доверието в връзката с наследството и с близостта с Бога. Така че каза достатъчно. И рече си и синът, и когато беше още далеч, видя баща му, тук ще прескочваме това, баща му се смели, отиде при него, това е същото отношение, което той имаше в началото бащата. Както вярваше, продължава да действа като такъв. Отиде при него. И синът веднага каза, слушайте, тате, съгреших против небето и пред тебе, не съм достоен да се наричам твой син. Вижте какво казва, никой не го е казал това. Пак се връщам това пророческо тръгване на 2 стих. Веднага си сложи определение. Аз не съм достоен да бъда син, което означава,
аз не съм достоен да бъда наследник. Не става вече наследство. Аз съм готов да се задоволя с по-малко от твоето най-добро за моя живот. Окей съм. Достатъчно ми е да се задоволя с по-малко от твоето най-добро за моя живот. Слушайте се много внимателно. Има един друг, дето го направи това нещо. Много сериозен друг човек. Казва се Аврам. Слушайте за Аврам сега. Аврам искаше да има син и наследник. На него не му трябваха пари, не му трябваше почет, защото това всичко го имаше в изобилие. Искаше да има син, който да му е наследник по плът, по кръвна линия. И Бог му каза, ще го имаш. Ама мина година едно, година две, 3, 4, дойдоха до 17. И Аврам по пътя си каза, виж какво, това нещо не става. Не се получава. Аз съм стар. Така че Сара, виж какво, аз ще имам една авантюра, едно гадже ще взема за една вечер. Знаете, защото до кога ще го чакаме това нещо? Това наследство да си го вземем, колкото може да го вземем и да го използваме. Направим. Слушайте, ти ще кажеш, Бог в този момент може да каже, ти така се издали, братко, сигурно, че какво наследство ще говорим повече. Ти си го взем, гръбна си, имай си. Но той знаеше дълбоко вътре в себе си, знаеше какво да прави Аврам. И слушайте внимателно, моля. Аврам е на 99 години, толкова ли беше 100 нощи. На 100. И идва при него Бог един ден и го казва, слушай, перефразирам тук, първата част, втората ще едно към едно ще ви цитирам. Казва, не съм забравил за твоето наследство. Въобще не съм забравил. Това беше моята идея от самото начало, не това, да ти го дам. И до година по това време ще го дам. И изведнъж Аврам реагира като младия син. Казва, виж какво? Аз не съм, тук ви цитирам, каза, виж какво, Господи? Благослови Исмаил, достатъчно ми е. С други думи, аз те издъних, както блудният син издъни баща си, аз те издъних, затова сега ще се задоволя с по-малко от твоето най-добро. И каква беше реакцията на Небесния Отец? Същата, каквато беше реакцията на бащата в притчата. Ето сега цитирам, дословно, ето какво каза Небесният Отец на Аврам. Не. Това казва. Не! Казва, аз ще благословя Исмаил, както е попитам. И те гледаха са благословени в много отношение. Ще го благословя, но ще утвърда завета си с наследството, което съм обещал. С други думи, Бог казва това. Виж какво? Няма да те остава да се задоволиш с по-малко от моето най-добро за твоя живот. Ще те въведа в пълнотата на твоето наследство в мен. Ето какво става на там. Ето какво става на там. Сина, връщаме се в притчата. Почва да се покаява. Тате, съгреших против теб, против небето, не съм вече достоен да се наричам твой син. Това се казва покаяние на наш език, нали така? Той се покаява. И вижте какво става. Бащата прекъсва покаянието. Може да си представиш, някой да ти прекъсне покаянието, ние направо ще се чувстваме като някой. Това е религиозен ужас. Човека се покаява, бе. Бащата прекъсва. Той, тате, не съм достоен, съгреших против теб, което не е лошо нещо, хубаво отношение. Но бащата рече на слугите, да, не го слуша. Скоро изнесете най-хубавата премяна, облечете го, отворете пръста на ръката му, обуща, взете ме, докарайте огоеното теле, заколете го и нека ядем и се веселим, защото това мой син оживя, изгубен бе, но се намери и почнаха да се веселят. Сега, тук много важно искам да кажа. Преди да ми към стария, ще казваш единствените говори. Сега слушайте. Бащата прекъсва покаянието и го въведе в радост. В радостта и започва да се веселят.
Първо бащата му каза като на Авраам: не, ти няма да се задоволяваш по-малко, ето ти пръстена, който означава наследството, пълното наследство. Защото той вярваше за него през цялото време. Вижте какво, това е много ключово нещо. Той дойде с покаяние. Покаянието отваря вратата за влизане отново в пълнотата на Божието наследство. Но вратата, като влезеш през вратата, като влезеш, трябва да идеш някъде, трябва да влезеш в нещо. И тя е като бариера, да се вдига. Покаянието вдига бариерата. Но какво става след това? След това влизаш в наследството си, се влиза с откликване на Божията радост. Влизането в радостта на Господа. Защото някои хора седят в покаяние през цялото време, след като влезат от вратата. Тата си ще казва, тата прекъсна покаянието и те въвежда, иска да те въведе в радостта и в веселбата. Сега, това винаги съм си го представил. Чуйте. Сега и това не знам дали се е случило, много вероятно да се е случила и тази история. Така че още една от тези история за Исус трябва да гледаш. Вижте, когато си объркал толкова много неща, ако и да виждаш любовта, пак ти е тежко да се зарадваш. Кажа се, това някой път в църквата има толкова тъга. И хората, особено съм бил някакви испански 50-ти църкви, няма да кажа, Бог да благослови 50-ти, но ние все така ги бърборим. Разбира се, да благослови не 50-ти, да благослови всеки, що се нарича Божие дете по света. И 50-ти. Но някакви пъти такава, все се плаче, все се каеме, все правиме неща. Хубаво. Добре, това е чудесно, неко сърце да дойш. Но не беше достатъчно, за да влезеш в наследството си. Тук ще седиш и някой седят църкви цял живот там, в покаянието и в мъката и в плача. Има един момент, в който да влезеш в радостта. По някои пъти и във веселбата с Господа, по някои пъти е трудно, защото аз знам като сгафа нещата. Даже когато чувствам, че Бог аз те обичам по същия начин, по който обичах и преди това. И пак вътре в мене вече, тата, толкова много неща отплесках, чуда се заслужавам и въобще така ми говориш. Даже и тази сутрин в духа на, не даже на шегата от част, наистина, като го слушам, пастор Мишо да казва тия неща за мен. Аз се знам какъв съм. В смисъл такъв, аз следвам Бога и обичам Бога, да си казвам. Слава Богу, че сме ги направили тия работа. Част от сърцето ти трябва да се учи как да се зарадва в това, което Бог е видял и почета, което ти виж, зарадвай се това нещо, какво има да го мислиш, какво било, какво отиваме. Така че има този елемент, някакъв път е трудно ни. Особено като знаем, че сме сгафили неща. Авраам сгафи Яков и блудния син сгафиха Яков. Това не бяха малки гафи. Един отиде си направи наследство сам, другия разпиля всичко за една година. Дето му е дано. Дето сигурно е изработено с много вярност от баща на това, което се разпилява. Което се вижда да се случва. Дадеш на сина на църква, на това, на това, вярата. Така че, ето, ето е тая история, която аз си представям, и сигурно така е станало. Сина изведнъж още носи мъката и тъгата. Вътре все объркването. Викам, виж какво е. Тате, силно докато бащата се радва и големото теле идва и пръстени го слагат, той силно се чувства, аз стига, братче. Не ми е нужно от това, бе. Доволно ми е да съм си пак от това. Стига толкова, окей, аз така си издадих, че мога да живее, аз си го взех моето наследство. Пропилях си го, нали, пустите ме да мира, малко да се потъгуваме, да се казва. И вижте, какво си представям аз? Изведнъж сина се опитва да се включи в цялото нещо, което е бащата, ама не знае как, защото това мъка седи върху тебе. Това чувство, то е силно чувство, че пастора пак не казва, ти си слагаш определение, бе. Не ставам аз, бе. Доволно ми е, ще се задоволя с по-малко от Божието най-добро. Доволно ми е това, защото се изделих много яко. И вижте какво си представям аз, ето е историята. Изведнъж сина си казва, трябва да се отгледам какво става по мен и където погледне, всичко се радва и танцува.
и се радва да се веселува. Той е спръстена с наметалното, мирише на обоено теле, нали? Само, че той още се опитва да влезе в веселбата. И си представя така, поглежда баща си и вижда на лицето на баща си такава радост. И си казва, откъде идва тази радост? И поглежда настрани и гледа изобилието и богатството на този дом. И си казва, ето една причина да се радваш, такова успех и изобилие. Поглежда пак очите на баща си и казва, не е това нещо. Тая радост не идва оттам. Поглежда устройството на дома и реда, който и всички тия служители и си казва, сигурно тази църква много яка, тук е всичко подредено, нали, уредено. Сигурно това му се радва на тази уреденост. После си казва, тази радост идва оттам. И изведнъж прави нещо, което не е възможно да стане, защото очите не могат да го направят това. И изведнъж поглежда към себе си. Сина. Сега се извади очите като на филмчетата. И поглежда себе си, поглежда баща си и си казва, о, Боже, източника на бащината радост в момента не е никой друг, ами съм аз. Моето присъствие обратно в дома на баща. Това е радостта. И изведнъж като поглежда на тази радост, разбира колко бащата, колко любов има в бащата, колко радост има в бащата да бъде в присъствие на своя син. И изведнъж това обновява всичко, което е в него. Изкуплението изведнъж става абсолютно завършено и то откликва същата радост. И ще кажа, аз ще танцувам, защото мога вече да откликна на тази радост, защото тя е изцяло насочена с мене. Сега ще е върнана обратно. Аз пък се радвам да бъда в присъствието на баща ми и вече не мисля за моите издънки, които съм правил. Вече само виждам радостта на моя баща в мене и ето е обратно към него. Тате, и аз се радвам да бъда с тебе обратно. И това е момента, в който влизаш в пълнотата на твоето наследство. Идваш с покаяние, но влизаш през радостта на Господа. Както в Стария Завет той ги изведе от Египет, и Библията казва с радост и с веселие. Освободи ги с един куп мъки и неща, но ги въведе в тяхното наследство с радост и с веселие. Те трябва да откликнат на радостта на Господа. Амин? Да видим сега стария брат, защото с него ще свършим. Това е много интересно. По-стария му син беше на нивата. Дай да спрем тук. Нивата ние използваме като преобраз на Божията нива. Нали кажеш, братко, ти работиш ли на Божията нива? Той човек работи на Божията нива. А стария му син беше на нивата. И като си идваше към вкъщи, приближи се, чу песни и игри. И повика един от слугите и го попита, що е това? Аз винаги съм казвал, вижте, има хора, като видят песен и игра, се чудят, що е това в църква. Що е това? Така че вижте го този човек. Бачка на нивата, което означава работи на Божието дело, ама въобще не познава радостта в Господа. Няма и представа за нея. Той е печкател, който не знае какво значи да познава колко много Бог го обича и се весели в присъствието на своя син. Така че един от слугите му каза, и виж какво, това дето се случва, защото не мога да обяснява, че радостта на Господа, той разотенява сърцето и казвам по-практично, ами брат ти си дойде и баща ти заклал, което теле, ужас. И защото го прие здраво. И вижте какво става. Той се разсърди и искаше да влезе при баща си. Баща му излезе и се молеше за него да влезе. Същата роля бащата се протяга. Но чуйте го това. Това е ключно. Вижте какво казва сина. Ето толкова години ти работя. Никога не съм престъпил никоя твоя заповед, но на мен нито яре си ми дал,
никога да се повеселя с приятелите си. Чуйте. Сина казва така, това са много силни думи, брати и сестри. Чуйте ли? Казва така, аз ти служа вярно много години. Аз съм бил в църквата, преобраз права, чистил съм тоалетните, приготвил съм се, за да може да се случи. Протягал съм се към хора, обадил се към телефоните, да ги помоля да дойдат. Аз съм бил на нивата нон-стоп. Аз съм бил бачка, постоянно на делото Господа. И след това казва, никога не съм престъпил никоя твоя заповед. Това сериозна работа. Каквото казва, защото казва, да, като в църква. Каквото каже пастор Миша, ти винаги си казва. Във всичко, нито една заповед не е престъпил. И въпреки това, казва, никога не съм получил яве и никога не съм се повеселил с приятелите си. С други думи, аз работя на нивото, аз давам, аз съм абсолютно послушен и въпреки това не живея в наследството, не разполагам с наследството, което ми се полага. Не е при мен. И това ме води до второто заключение тук. Значи, първият брат за момент младия. Той се задоволи с по-малко от Божието най-добро, заради чувството на вина и на грешки и затова почти изпусна своето наследство. И така се размина с него, докато не се го намери. Сега втория брат, ето неговия менталитет. Той си мисли, че влизането в наследството е повече работа, повече даване, повече покорство на всичко и така ще влезе наследство. Явно, че и той се размина с него. Сега на мен някои хора ми казаха, като пастирувах, ти си фараон. Така командваш всичкото нещо да стане. Виж, аз винаги съм искал да се работи яко, да се правят нещата и така нататък. И нищо лошо няма в това. Напротив даже, чудесно. Но това не е начинът и пътя, по който да влееш в наследството си. Когато се моли, Павел казва, отворят очите на вашето сърце, за да познаете колко богато е наследство в Христос Исус. Като ви се отворят очите, не знаеш, че сега като пачкам на нивата, като правя всичко в църкви и съм верен, работа, че това е пътя към наследство. Не е. Добре е да работим на всичко. Само, че въобще това не е пътя към това. И ето къде е пътя. Казва, никога не си ми дал. Това е интересно. Тук има някакво голямо разминание в главата, защото видя малкия син, като поиска, въпреки че бащата знаеше какво ще стане и веднага му го даде, така че големия син е бил поискал, даже се става невероятна верност към нивата и към дома, смятай какво ще стане. По всеко време, всичко. И там казва бащата, сега слушайте. Големия брат казва, ти никога не си ми дал. И ето какво казва бащата. Той му казва, синко, ти винаги си бил с мене. Всичко мое. Ей, твое. С други думи, бащата казва така, виж какво, синко, аз винаги съм гледал, че ключовото нещо е взаимоотношението. Ти винаги си бил с мен. И като си близко до мен, и като си в радостта на Господа, да бъдваш, не е твоето наследство, не е това, което правиш за мен, че седиш на нивата по цял ден, че никой не съм пристъпил нито една от моя заповед. Благодаря ти за това. Много мило, чудесно. Но твоето наследство не е в това. Твоето наследство е в близостта и взаимоотношението ти с мен. Затова той му казва, синко, ти винаги си бил с мен. Що се отнася от позицията на бащата, за мен това е това важно, че ти си тук и с мен. Аз се радвам на твоето присъствие тук. Така че ти като си с мен, това му казва, всичко мое е и твое. Това даже не говорим за наследство, де ти се полага. Казва, всичко мое е и твое. И сина, аз ви казвам, историята
изглежда, че свършва така. Той има още едно изречение от ключата, но прилично беше да се развеселим, да се зарадваме. Аз не знам, защо му дава обяснение, но виж смирението на бащата. Защото ако бях аз, ще да свърша до тук. Ще да кажа, виж какво, за мен е важно взаимоотношението си. И всичко мое и това, докато си смели, добре, няма да се обяснява, но е специален нашия баща. Казва, виж, прилично беше да се развеселим, да се зарадваме, защото този твой брат бе мъртъв за взаимоотношението, но живее, изгубен бе, но се намери. Казва, виж какво, айде ще ти обясна малко тук, да разбереш бащиното сърце. Колко е търпелив Господ. Не ти така баща е вече. Да ти кажа голото нещо. И това го въпрос. Да се връщаме към даването. И тук свършва историята. Притчата свършва. И някой път си казваш, добре, какво стана с това? С по-големия брат. Аз ви разказах две истории, те са истина от една страна. И от другата страна, може би се слуша така. Така че нека и трета история да кажем и с нея да свършим. Аз си мисля, че сигурно този брат, дай кажа първо, нали, като казват, имаме една новина, добра новина и лоша новина, спира да се почне. Хайде да започваме с лошата новина първо. Някои пъти, ако тази притча по някакъв начин представя състоянието на църквата, наистина означаваше много от нас, въпреки великото Божие наследство и вярата в нас, не успяват да зацепят това. Но не да го забравим този момент. Ето какво вярвам, какво си мисля аз. Мисля, че по-възрастният брат чу сърцето на баща си. Той му каза, виж какво, общението в центъра на всичко. Но да ти кажа нещо. Един ден ти ще бъдеш баща. Може би това е повече разтеглената история. Или път ти ще бъдеш баща. И аз съм те научил на нещо, което ти не си даваш сметка. Но съм те научил да вярваш в силата на любовта и в силата на пълното възстановяване и изкупването. Така че ти си имаш един ден. Беше ли редно аз да не се зарадвам, когато случи се да е той, ама можеш си ти на неговото место. Може да е обратно. Така че, виж какво? Твоето наследство на близостта ти с мене не е в нивата или в изпълнение на моите заповеди постоянно. Така че аз си мисля, че сигурно и по-възрастният брат и той беше въведен в пълнотата на Божието наследство. Така че ние имаме наследство от Господа и не забравяйте там в небето какво става. Той казва, нека да създадем по наш образ и подобие. И още тогава казва, виж, когато да стане, ние ще ги върнем обратно при себе си. Исус каза, аз ще ида. И святът го записва. Агнето е заклано и имената са ни преди основаването на света. Любовта и вярата, историята на човечеството може да се погледне повече в Божията вяра в нас, отколкото нашата вяра в Него да почиват нещата. До днес толкова вярвам, че Бог ми послужи по много начини. Тази сутрин поне аз го усещам това нещо. Искам да се моля за две категории хора. Няма да излизате напред. Ще се моля от местата си, къде сте. Значи, и не бързи да реагираш, чуй, ако ти се идентифицираш с по-младия брат, с други думи, дълбоко в себе си, аз се боря с това нещо, да се задоволя с по-малко от Божието най-добро намерение за моя живот. Защото съм се издърил неведнъж и два пъти и не говорим тук това съм направил, това съм направил. Не, това е това вътрешно чувство дълбоко. Ще виж какво. Гласува ми е добре, толкова е направил за мен и аз знам каква ми е било ответно какво съм направил. И така ще дошъл на място, да си казал,
Аз съм окей, благослови ми работа в Испания, може. Там да ми е здраво семейството. Или това е нищо, прекрасни неща са това. Това ми е достатъчно. Сега, твой план за моя живот, Божието най-добро бе. Аз съм го оплескал на това ниво. Ще се задоволя с по-малко повече. Ако ти си в тази категория, аз след малко ще се моля за теб. Така след малко ти ще ми даде знак дали си така. Виж, като тази проповед съм повела няколко пъти, защото тя е винаги актуална, винаги удра директно в центъра. И затова си казвам, на моменти Бог ми я припомни и казва, върни си към това нещо, към наследството. И обикновено много хора пият ръце и си казват, чакай малко, но знаеш ли това? Толкова много от нас в времени моменти се чувстваме по това начин. Нека път дай се връща на много това нещо. И втората категория хора, това са на по-големи брат. Ако ти си в тази категория, дето си от тия бачкатори, брат, на нивата Господна, аз съм винаги на линия, но вътрешно си изморен от това нещо и си кажеш, чакай, толкова съм дал за делото, толкова съм давал за църквата и това няма нищо срамно да си го кажеш. Толкова съм го правил това нещо и съм се грижил за това и се чувствам празен отвътре. Си мислих, че като ги правя тия неща, така нека си ще това изобилие, ще чувствам благословение, ще чувстваме... Чувствам се като стария брат. Обаче не си ми дал. Не получавам това, дето съм искал да получа, пак толкова много съм дал. Вижте, няма нищо срамно в това. Аз вчера разказах, че в един момент имах ситуация и се чувствах по такъв начин, толкова много съм дал и нищо не ми се дава обратно от страна на хората. Моя ситуация беше различна, но същото нещо. И трябваше да го срещна в един момент. Така че стига съм говорил. Ако ти се идентифицираш с малкия брат, нали, задоволил съм се, изкушавам се да се задоволя с по-малко от Божието най-добро. Защото знам как съм откликнал до добрите на Бога. Би ли ми дал знак с дигане на ръка, се чувстваш повече. Виждам и тия ръце. Това е така. Добре, ако ти си от втората категория, казваш, Ишко, толкова съм, знаете менталитета на стария брат. Давай, прави това, това е пътя да влезе в наследство. Много пастори ги проповядват тия неща и водят хората в тази посока. И ако ти си бил там и вътрешно се чувстваш, толкова много съм дал и не чувствам, че съм получил обратно Господа на това, което върви с моето даване. Би ти в ръка и да кажеш, аз се чувствам по това начин. Има ли не? Добре, нека си справим, като дигахте ръка само. Не, само като дигахте ръка. Ако се разпознавате в една от двете категории, затворете очи, аз ще се моля с вас. Съвсем леко будете въпроса. Вери в мен. Не е моята вярност, но е твоята вярност. Нека кажем за не е моята вярност, но е твоята вярност. Не е моята вяра в теб, но е твоята вяра в мен. Така че аз идвам при тебе такъв, какъвто съм. Умий ме, Господи. Изчисти ме, Боже. Възвърни ме към радостта на Твоето присъствие. Аз ти благодаря, че наследството, което ни скупи Исус за мен, ти се наслаждаваш това да се ходи в него. Казвам да на Твоя план за моят живот. Казвам да на Твой изобилен живот. Казвам да на всичко най-добро, което имаш за мен. Святото ще разведиме в тази радост, която моят Отец чувства в моето присъствие. Аз ще се моля сега, Боже, аз ти благодаря, че Твоята радост надминава нашата радост в Тебе. Ти си ни обдарил и казва, ти с песен си ни покрил с песен и с радост. Сега, Господи, аз се моля за моите брати и сестри. Въведи ги, Господи, както въведе блудния син, обратно в присъствието на Твоята пълнота за тях. Възвърни ги към радостта в Тебе. Издигни сега очите и нека видят Твоите очи
И когато се огледат и си кажат, къде идва радостта на Господа, нека видят, че идва само един източник, и то източник със самите те и тяхното приближаване към Тебе. Благодаря Ти, Господи. О, карамасиде Ти близкакая. О, мамасиде Ти блиндакея. Благодаря Ти, Господи, че радост, че сълзи се обръща в радост. Благодаря, че объркване се обръща в намиране. Благодаря Ти за възстановяване, Господи. Ела масиде Ти близкакея. Ола масиде Ти близкакея. Нека си справим всички заедно. Окарана масиде Ти близкакея. О, Боже, Ти си същия вчера, днес и завинаги. Твоето Слово не се е променило. То е живо, деятелно, добро стърмеж, който разделя това, което не е свързано с Тебе, от това, което е силно привързано към Тебе. Благодаря Ти, Господи, шита рама се бисеке. Винаги сме били благословени от това, което правило винаги.
Добре, само искам да кажа нещо и след това ще продължим да хвалим Бога. Ще спеем тук една песен, с която след това се разделим. Колко хора сте чули за Македонската църква? За Македонската църква? Много хора, нали? Макар че да търпяха, казва, бяха лишени, нямаха такъв изобилен живот, но казват, те искаха да бъдат участници, да дадат дъра си и да бъдат участници в това, което правеше Павел. Ние искаме да бъдем участници пламени в това, което прави живота ти, искаме да посеем в това, което... Да бъдем участници там, където си, да посеем тази в това, което прави Господ с теб. И където си, да речеме, ние бяхме участници с дъра си, с това, което Бог прави в живота ти. Добре, нека подготвим дъра и ще направим дарение да бъдем участници в това, което прави Господ в живота. Ти живееш, Исус, Господи,